влизаме да изпием нещо, хванахме китарата, слушахме музика от социалните медии и изведнъж аз нещо свирих някакви акорди и ми тръгна в главата сълзите ми налей и той добави частичица море. Спогледахме се и видяхме, че имаме началото на една много красива песен. Така, за това песен не бяхме планирали конкретно тази дума, тази история да разкажем. Наистина ми излезе от душите и го продължих. Дори песен не бяхме планирали да бъдем. Не сме говорили, не е обсъдено, просто